За първия учебен ден отиваме сега в Карнобат, където откриха начин да превърнат ученето в удоволствие. Преди време ви показахме там едно училище мечта, наистина. Място, където високите технологии и приятната атмосфера карат децата да учат, докато се забавляват. Днес, преди първия звънец, Теца Алексова ще ни разходи из училището. Добро утро! Точно така, намираме се в най-модерното, може би и най-желаното учебно заведение в цяла Югоизточна България. Средно училище Христо Ботев, град Карнобат. Това е, да го наречем, комуникационен център, център за почивка или място дори за преподаване, но всъщност до мен е директорът на учебното заведение Иван Стоянов. Честит учебен първи ден за новата учебна година и много да се ви успехите. Къде се намираме, господин Стоянов? Най-напред ви благодаря за поздравлението за първи учебен ден. Позволете ми да ги отправя и аз към всички българи, защото всъщност 15 септември е един истински национален празник. Честит първи учебен ден на всички ученици, на всички учители, на всички колеги, директори, администратори, всички тези, които правят българското образование. Честит първи учебен ден на най-малките първокласниците, които за първи път прекрачват прага на училището. Нека бъдат здрави, любопитни, палави и успешни. А сега да ни разведете и докато ни развеждате, да ни кажете как се създава такова училище мечта. Къде влизаме в момента? Най-напред вие се намирате в нашия технологичен център, който носи името ТИМ. Той е създаден в края на миналата година. В момента влизаме в кабинета по математика, където са част от нашите ученици и госпожа Радева, която е учител по предмета. Центърът е създаден по проектна дейност, собствено финансиране и много труд от страна на цялата педагогическа колегия. В центъра всъщност ние въплатихме нашата идея за модерно образование, за образование, което е основано на участие на технологиите в това да се прави училище. И технологиите не като изискване, което трябва да замени учителя, а технологиите като инструмент, който ще направи учениците доста по-можещи, знаещи и доста по-напредничави. Нека сега да попитаме и госпожата по математика. По-лесно или по-интересно е с интерактивната дъска и въобще как се случват часовете по математика при такава модерна апаратура, да я наречем? Часовете по математика съм убедена, че са по-интересни и по-лесни за децата, защото технологиите са нещо, което е най-близко до тях и много по-лесно възприемат, когато видят нещата по най-близкия за тях начин. Те са свикнали да работят с таблети, с телефони и ние се опитваме да им представим информацията вече по този начин. Да работиш в такъв кабинет, такава среда е предизвикателство и привилегия. И аз съм щастлива, че имам възможност да работя по този начин. Вероятно, много ваши колеги ви завиждат. Нека да попитаме сега. Ти ще си 8-ми клас ли? Да, аз ще съм 8-ми клас. И се казваш? Аз се казвам Петко Чанев и ще съм 8-ми клас, да. Кажи ми, по-лесно ли се възприемат уроците по математика, когато не пишеш на обикновена дъска, когато не пишеш в обикновена тетрадка, а напротив, използваш таблет, използваш тази модерна дъска? Уроците по математика ги възприемаме по-лесно с новите компютри, новата компютърна техника, защото ние виждаме всичко, което трябва да си го представим. Например, 3D проекти, чертане на върху тези дъски имаме много, много не е лесно. И ами кажи миналата година колко имаш по математика? През миналата учебна година имам по математика 6. Браво, пожелавам ти и тази учебна година. Ние обаче сега продължаваме към лабораторията по природни науки. Заповядайте. Лабораторията по природни науки е част от технологичния център. Всъщност тук е място, където нещата се случват. Тук имаме прожекционен микроскоп, имаме визуализатор и възможност учениците да се докоснат до всичко това, което всъщност до този момент е учиха предимно на теория. Тук са моите 12-класници, може ги попитате как се чувстват на изхода в тази учебна. Елате, моля ви, до мен, елате, момичета, момчета, да ми кажете, по-лесно ли се завършва средно образование в един такъв наистина модерен център, какъвто имате възможността вие да посещавате всеки ден? Ами разбира се, няма как. Ние тук добиваме тази информация, която другите училища добиват по много по-интересен и по-лесен начин. И разбира се, остава задълго запаметена.
Чувствате ли се подготвени директно за висшите учебни заведения, след като вече сте натрупали не само теоретично знание, но имате и практика? Да, разбира се, това училище ни помогна много да сбъднем нашите мечти. Благодаря. Аз предлагам да завършим и в кабинета по... Кабинета по природни науки. Той е един от най-атрактивните. Тук са събрани всички малки наши ученици, една част от бъдещите ни първокласници. Може да махнете. Добро утро, момичета и момчета. Пожелаваме ви успешна нова учебна година. Има ли тук първолаци? Кой ще бъде първокласници? Кой ще бъде първи клас? Ето, там има една малка госпожица. Нека да завършим, може би, с нея. Здравейте! Как се казваш ти? Виктория. Виктория? Ти си още много срамежлива или плаха? Харесва ли ти училището? Да. Защо избрахте това училище? Вие сте майката. Защото преди всичко ми хареса екипа, учителката, която ще бъде, и най-вече целия... Материалната база. Материалната база, и тя е много важно значение има, но преди всичко екипа, с който работят. Много благодаря, господин Стоянов. Може би да кажем все пак и колко преподаватели ще се грижат за образованието на тези ваши ученици, от най-малките до най-големите. Тази година в училището ни започват около 800 ученици, точният брой е 796, от тях 66 първи клас, а педагогическата ми колегия е в брой 84 учители, около 17 човека непедагогическия персонал. Всички ние сме призвани да застанем до нашите деца, за да ги поведем в тази учебна година. Много ви благодаря. Пожелавам ви една успешна година не само на вас, на вашия екип, на всички ученици и на всички родители, защото при всички случаи преподавателите ще имат нужда и от помощта на родителите, за да могат да възпитават едни умни и обучаващи се деца. Сърце, благодарим ти. Беше много интересна разходката, разговора с децата, и като видях по химия неща. За първ път ми се прииска химия да уча. Обаче, да забележи, освен на оборудването и всичко, за което се говори в прякото включване, реда и дисциплината искам да забележиш. 8:31, включително и кандидат първокласниците се намират вече по класните стаи. Нали така? Защото това е важно.